Всеки ден пиша едни и същи документи по няколко пъти. Защо продължавам да го правя ръчно всеки път? Ето как го правя аз само веднъж. Първо маркирам текста, който най-често пиша. След това отивам в менюто Файл. Оттам избирам Options. В новоотворения прозорец избирам Proofing и след това бутона Autocorrect Options. След което ми се появява нов прозорец, където виждам две полета Replace и With. В полето Replace въвеждам краткият код, който ще използвам като пряк път за дадената фраза. В случая името на фирмата. Пиша Ники, за да мога по-лесно да го запомня. След което задавам Add и потвърждавам с OK. Вече всеки път, когато въведа Ник, Word автоматично ще попълва името на фирмата. Тук изтривам това, за да покажа как става. Пиша Ник и натискам интервал. Появява се името на фирмата. След което долу пак повтарям действието. Ник, натискам интервал. Се появява името на фирмата. И така, във всеки един документ на Word мога да използвам това съкращение, за да си улесня работата. Така вече попълвам всички документи за секунди, без грешки и без загуба на време. Ако видеото беше полезно, последвай ме за още практични трикове като този.